Яба, как го развито от трицепс? От тези упражнения, които сега ще видиш. Здравейте, приятели! Аз съм Ангел Митев и съм служител на Исус Христос. В този клип ще ви покажа 3-те най-ефективни упражнения за трицепс. Да започваме. Така, първото упражнение е това. Упражнението, което ми е помогнало много да развия моя трицепс. Защо? Защото се напомпвам с него. Затова помпе трицепс. Как да направим това упражнение? Ами лично аз, когато правя това упражнение, пускам до челото максимум 10 санта зад челото, понеже там ми влиза най-добре. Има много хора, които го правят много, като разтягат прекалено много, въпреки че това пак е правилно, понеже когато разтягаш, мускула расте. Но аз предпочитам до челото, понеже там го усещам най-ефективно. Аз лично много харесвам това упражнение, едно от моите любими упражнения за трицепси и може би без него няма шанс да развиеш тази мускулатура на трицепса. Много добро упражнение, обичам го. Номер 2. Така, второто упражнение е Overhead Tricep Pros ли? Нещо такова беше името? Да. Упражнението, което откакто съм почнал фитнес 2022 до сега не съм спирал да го правя. Really, nigga? Може би любимото ми упражнение. Не едно от най-любимите ми, но любимото ми упражнение за трицепс. Много хубаво. Как да го направите с перфектна форма? Ами, когато седнете на стола, нали, или лежанката, няма значение. За да го направите, трябва да изправите възможно най-много гръбнака, да отворите вашите перки на гърба и да разтегнете на макс надолу. Когато разтегнете надолу, ще усетите тук едно горе-долу приятно разтягане на трицепса. Там е максимална точка, която трябва да пуснете, да релизнете дъмбела. Дигате догоре, може и половината, няма значение, но важното е макс додолу, докато усетите това разтягане на трицепса. Упражненията с дъмбели или щанги напрягат много мускулите да растат. Много добро упражнение, ако не го изпробваш, ще се скарам. El finale, 13. Така, третото упражнение, аз лично не го правя в моята тренировка. What? Поне не всеки път. Why are you gay? Това упражнение е с много добри отзиви от по-висши YouTube фитнес инфлуенсъри, като Джеф Нипърт, Тоя. Може би ги знаете. Те си падат повече към Science-Based Lifting. Тоест не са в сферата на еголифтинга, ами на науката. Това упражнение, когато го правите, отново може лекичко, не е нужно много кила, но важното е накрая да разтягате възможно най-отзади. Ако вече нямате сили да бутате напред към главата, може и по средата, но пак повтарям, разтягането накрая е най-важно. Така, какво разбрахме от този клип? Разтягане е равно на повишаване на мускулната маса на трицепса. Не само на трицепса, но и на всички body parts, всички телесни части в нашето тяло. И друго, вдигането на тежести с дъмбели или щанги наистина повишават и силата, и мускулната маса в нашите телесни части. Може да правите каквито искате упражнения, за каквито искате части на тялото, с кабели, с подовки, каквото и да е било, но най-много расте и силата, и мускулатурата с щанги и дъмбели. Това е. Това бяха 3-те най-ефективни упражнения за трицепс. Ако ви е харесал клипа, споделете на приятел, на Джимброто, на класа ви, на Facebook групата, на Instagram пост, Story, Мори, всичко. Да. Това беше от мен. Чао и помнете, Бог на първо място. Бъдете благословени.